Здравейте хора, днес снимаме клип на GTA San Andreas с 6 звезди. Сега ще покажа как се оцелява. Така, до мен са... Аз съм Боби. Аз съм Ачи. Това са моите приятели. Много ми е приятно. Така, сега пишеме кода и започваме. Да вчера закни първо. А, да. Спряхам полицията преди това и пишете Брингитон. Така, имате 6 звезди и включвате един код, защото без кодове не може да оцелете. Изобщо даже. И просто литвате. А през това време ще ви преследват танкове. Различни полицаи, много полицаи. Ако слезнете долу, сега ще ви покажа какво ще стане. И по-добре да не ви показвам. Добре, през това време ще отиваме при зона... при войници, защото трябва да вземем танк. Че да може да оцелеваме, че да ги... Да, отивате при... Зона... Просто при военните, да. Да, просто при военните. Сега ще вземем танк и така ще оцелеем. Може би, от ако ни фанат сме пътници. Така. И така. Изцяло. Стигаме до там и ще видите какво става. Ама е много стъпът. Хеликоптер ще вижда. Хеликоптер може да вземем, но не. Не хеликоптер ще ни следва. Защото ние сме по-бързи от него. Не, верно, защото явки не е нещото. Ето, вече сме още по-бързи. Така, не знам колко още път остава и чакайте да ви... О, имам си още път. То бая път. Да. Я гледай колко бързо ние вървим. Възнаха 5 звезди. Да, 5 звезди, защото никой не ни хваща. Абсолютно никой не може. След това ще напишем отново който, да ни го... От така е забавно. Да. Или просто клипа е на тази тема. Е, да, и затова трябва да го направим колкото се може по-готин. Да, и докато стигнем до там, искам да ви кажа... да се абонирате за мен и... И да харесате клипа. Да лайкнете клипа. Просто. Пишете коментари. Да. За сега има много гледания само на... този клип с модовете, където снимах. На SkyDust. 36 показан, 38 не съм гледал скоро, само вчера. О, мамка му! Мамка му! Шето! Мамка му! Не, ще не хванат, бързо дай Мари, летай! Мари, бързо! Ще си измъкне ме! Давайте. Как, на косъм беше? На косъм беше ни хванат! Да, и това е да имате 5-6 звезди. Не, 5 звезди, грешка. 5-6 звезди. Е, но и също само, че 6 звезди е още по-гадно. Да, само да видим къде беше тази база. Тук е. Тя май беше зад планините. Ето ти си е нея. Ето я. И нея. Да. Май това е. Трябва да има. Май. Не, чакайте. Ще намериме. Само, че има един проблем. Малък проблем. Мата, къде си го отбелязал? Не съм правилно го отбелязал и не съм от това. Извинете ме за момент. Ще спра клипа за малко, за да видя на мен. Добре, сега ще напишем, защото... кода ще напишем, да. Сега ще... Мамка му. Трябва да се приземите максимално. Далеч от тях. Да. Защото... Защото ще ни убиват и скайваме. И затова ще... спрем за малко тази полиция, защото е малко досадна. И ще напишем кода.
сега. Ето го. Така, качвате се на него и сега ще видите. Така, 6 звезди. Гадно е, че не мога да гръмва танка. Да, а в нея пак. Може да гръмва си като други. И сега ще ви покажа нещо. Ако се буснете до една кола... Тя ще гръмне. Да. Ще го тествам места, само да ви покажа. Опа, да, ето и. И не. Танк е твърде силен. Да, ми добре е да имате танк. Но не колко и за другите танкове, които са след нас. Лошото е, че не може да гръмвате много лесно другите танкове зад вас. Да. Ей, ми да, защото те са пак със същата стомана. Пак и може да се гръмва само 10-15 пъти, ако ги удари, ще се гръмват. Да. Е, да. Ако не са и 20 пъти. Много е странно, защото танковете... Добре, давай! Сега да го засцепим един танк! Ако можем, е... Стреляй! Бе, невъзможно! Бързо! Оф, не... То не може да го стигнем скоро. Не стигнем? То са забил стената, гледате ли го, хора? Добре, изчакай го. Давай! Ето, виждате ли колко е трудно? Да. Той е почти неразрушим! Давай, стрелят! Може ли ти и я литни с танка? О, не, не, не. Това е твърде опасно. Да. И рисковано. Ако паднеш с танк, той ще гръмне веднага. Затова не предпочитам. Ако се не гръмна, да. Ако се пали. Сега гръмна, да. Така, така, така. Не трябва да се пускам много, защото може да гръмнем. Това ще бъде малко. Уф, айде, ближи се, бе. Да, малко трудно се кара тук, защото ви следят доста... И ние сме с доста голяма машина. Само военните... Да, има много коли, препятствия. Е, да, това е много трудно. То има и... То гледайте, то камиони зад вас, камиона ви бутат. И да, поне задвижда. Трябва нека си ти ги изкараш на чисто. Не знам защо ме гонят само военните, а не ме гонят и нези с черните коли. Това е малко странно. Малко. Три танка, а два танка те гонят. Ето го и хеликоптера. Хеликоптер, който ма е гръмна, а не, още не е. Трябва да падем долу на земята. О, леко. О, дрифта с танк. Това беше да спрека, дрифта с танк. Да. Ако мам някакъв се скриеме, докът... Докът... И те и намери. Не, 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 не. Просто не знам къде. Сега ще ви покажем как ще оцелим с танк от тук, където това е в града, до къщата, до къщата, на която е тук. Да. Което ще е много рисковно, но ще спечели много пари. Да, и сега ще ви покажем как се лети с танк. Долу ще е трудничко. Дай, аз стреляме така. Не, не стреляй. Не, чакай, дай. Не, наистина не стреляй, защото го забавяш. Един път. Последен... Сори, това бях аз. Бездей. Да. Сега гледайте колко бързо се върви с танк. Особено па, ама нямаме панитро. Един път да стрелам. Не знам защо танка върви по-бързо от колата във въздуха. Това е малко гад. Защото е много тежък. Не, аз не това. И аз сега да следиш на земята, да видим колко бързо се движи танк. Да, не. Той мога... Така може да гръмне. А може да се заклещи някъде. Да!